Какво ден се завръща след рекламите? Влизаме в една много важна тема. Говорим за бъдещият управител на Националната здравноосигурителна каса. Сега имаме вайбър връзка с Аркади Шарков. Съветник в Министерството на здравеопазването. Здравейте. Благодаря, че приехте тази покана. Здравейте. С удоволствие винаги. Здравейте на вас и на зрителите на Нова Нюз. Дайте да влезем веднага в темата. Имаме вече предложение за нов управител на здравната каса. Днес очакваме извънредно изслушване негово в Комисията по здравеопазване. Въпросът е обаче, тъй като предложението е политическо, предложението е на Станимир Михайлов, бивш банкер, предложение е на Продължаваме промяната, Демократична България. Нормално ли е да се правят политически предложения за такава една изключително важна професионална фигура в обществения ни живот? По принцип до сега винаги фигурата на управител е била изпълнявана и представлявана от хора близки до сектора и хора, които са познати добре на сектора. Сега лично аз мога да кажа, че познавам бегло господин Михайлов, но впечатлението си ми, че е един възпитан и интелигентен човек. Но, дали това ще е достатъчен аргумент за политическите партии да подкрепят неговата кандидатура, вече е друг въпрос. Когато става въпрос за политически препоръки, особено за такъв тип места, обикновено трябва винаги да се избира аполитичен експерт. В случая, нали, той е такъв, но пак казвам, такива бяха и такива имаше предложения и в предходното предлагане на управители, когато единия не бе подкрепен, а другия сам изтегли кандидатурата си. Така че тук по-скоро е, ако го гледаме от политически ъгъл, едно може би надцакване или в случая разпределяне на функции, когато говорим за както за управление на финансите в здравеопазване, така и в други сфери. Например, видяхте какво се случи в БНБ, но фигурата на Димитър Радев е добре възприета и международно, т.е. той е една обединяваща фигура, не само локално. Идеята е дали в случая да бъде и добре представен навън, така че там избора не е ГЕРБ или ПП, там избора е над партиен и съответно над държавен, можем да го наречем. Когато обаче става въпрос за Сметната палата и касата, ситуациите са различни. Ето защо не случайно бе вкарано предложение за промяна в Закон за здравното осигуряване, за това, че подуправителя също може да изравни функциите си частично с управителя, като вземе една от сериозните функции, именно контрола. Така че по-скоро говорим за разпределение на силите тук. Станимир Михайлов е бивш банкер. На мен поне не ми е известно какъв опит има в здравеопазването. Има ли някакъв опит? Въобще не се ли изисква да си бил част от системата поне някакво количество време, така че да можеш да вземеш пост? Ами по принцип да. По принцип да, съвсем правилен въпрос от ваша страна. Другото, което се изисква е човека от среща да бъде балансиран, да разговаря с всички заинтересовани страни, т.е. да говорим съсловия и индустрия, защото касата работи изключително тясно с съсловните организации в лицето на лекарски, заболекарски и фармацевтичен съюз, също така с изключително голямо количество притежатели на разрешително за употреба или фарма фирми, същевременно и представители на извънболнична помощ, представители на медицинските изделия, тъй че е нужно първо добре да бъде представен при тях и второ добре познат на тях, за да знаят съответно и какво могат да очакват като експертиза и предложения. Така че в тази посока се надявам поне до момента или между първото и след изслушването, ако не до момента, то такива срещи да са се случили. Знам, че срещи партийни имало, естествено били са обсъждани тези кандидатури преди да бъде изведена напред. Друг е въпросът, както казвам, дали в момента след изслушването веднага ще се премине към това да бъде гласуван, не говоря за днес, след няколко, така след известния срок там, който е уречен да бъде гласуван или ще бъде изчакан. Сега, това е един от основните въпроси. Мандатът на сегашната управителка Йорданка Пенкова приключи на 12 юли, доколкото знам. В момента касата има ли изпълнителен директор, има ли управител, има ли човек, който да подписва нужните документи и какво ще се случи при забавяне на процедурата? Сега, прие се закон за удължаване на нейните правомощия до избирането на нов управител, който се очаква да бъде обнародван утре. Тоест, утре ще бъде обнародван закона с задна дата, тоест от 12-ти. Затова всички решения, които са взимани от тогава до сега, да бъдат признати за легитимни. Така че в тази посока заинтересованите страни в това лице и съответно организации, представители на извънболнична помощ, както и аптеки, могат да бъдат спокойни за това, че разплащанията ще преминат
в рамките на тази или в началото на другата седмица, но се очаква утре да бъде обнародван. Естествено, не искам да бъда да спекулирам с това, защото президентството си взима своите решения. Но все пак информацията към момента е, че ще имаме спокойствие на поне по отношение на разплащанията и на легитимността на настоящия изпълняващ длъжността управител на касата. Възползвам се от възможността, че е наш гост в момента да ви попитам за бюджета на Министерство на здравеопазването и на Здравната каса. Предстои окончателното приемане на трите бюджета на републиката. Има предвидени около 1 милиард лева повече за здраве през тази година. Те ще стигнат ли обаче? Всяка година чуваме едно и също, парите за здраве не достигат. Парите за здраве никога не достигат поради множество фактори. По едно, когато говорим за парите за здраве по отношение на правилното им разходване, тук говорим за увеличаване на парите в превенция и профилактика за сметка на така се каже, широкия бюджет в болничната помощ. Казва с болничната помощ, цените на клиничните пътеки, които е нужно значително да бъдат актуализирани, съответно и да бъдат поставени тежести за типа операции и манипулации, които се извършват. А когато говорим за лекарства и за медицински изделия, иновациите всяка година навлизат и там парите колкото и съответно да се увеличават, следва съответно бъдат разходени както разходо ефективно, така и съответно да се възприеме, че няма как този бюджет рязко да спре да нараства. Тоест този бюджет ще нараства ежегодно, както и бюджета на Националната каса. Но контролите, които могат да бъдат въведени за това тези пари да бъдат изразходени в правилната посока, са нещо, което ще бъде направено в рамките на следващия, не на този бюджет, тъй като този така се каже, средногодишен, да го кажем, и по средата на годината е приет. Целта му е съответно да се завърши спокойно годината за всичките в цялото здравеопазване на бюджет, който касае 2024-та. Те първа започва да се кове и ще го гледаме в октомври в ноември, най-вероятно тогава ще бъдат и политиките, която всяко една от политическите партии в коалицията иска да заложи с оглед на това да подобри ситуацията в здравеопазването. Днес на второ четене се гледа бюджета на касата, паралелно докато върви изслушването на господин Михайлов в Комисията по здравеопазването. Едно от предложенията, което не е никак лошо, е увеличението на с 36 милиона на парите за спешна помощ и за регионалните здравни инспекции, което е едно нужно увеличение, особено с оглед на това, че те са крайно недостатъчни, когато говорим за тези звена. Все пак имаше и протести миналата седмица и случая те са адресирани. Друг е въпросът дали съответно то ще бъде подкрепено, тъй като се гони така наречената фискална дисциплина с оглед на това да бъдем под 3% бюджетен дефицит с идеята за това, че неминуемо трябва да влезем в еврозоната през 2025-та. Да видим дали това ще бъде добре прието от представителите на случая, може би кажем, продължаваме промяната, тъй като финансовия министър е от тяхната квота. Добре. Благодаря на Аркадий Шарков. Продължаваме сега